представен за молитва, поклонение и хваление на Бога. Добро е да хвалим Господа и да пеем славословие на Твоето име Всевишни, да възвестяваме в ранно утрин милосърдието Ти и верността Ти всяка нощ, десетострунен инструменти с псалтир, с тържествена мелодия, защото си ме развеселил, Господи, с делата си. Ще се радвам в делата на ръцете си. Колко са велики Твоите дела, Господи! Спасителю, с тези думи на псалмиста и ние искаме да започнем нашето хваление, нашето поклонение. Колко са велики Твоите дела! В дните, когато честваме писмеността заради превода на Твоето Слово, в дните, когато си припомняме за Твоето възнесение, за това славно събитие и очакваме Петдесетница, ние се вълнуваме, защото Ти си ни посетил и Ти ни си оставил Твоя народ да тъне в невежество. Благодарим и Ти за всичко, което си направил за нас, за нашия народ, за изминалата седмица, за всичко. Затова Ти хвалим. Господи Исусе, бъди издигнат прославен в нашето събрание и в стотиците и хиляди събрания в родината ни по целия свят. Амин. Нека да пееме, както сме така. Аз хвалим моя Бог и обичам Те, мой Спасител. Oh,
празнуване на деня на Италианската писменост, на просвета, на духовната просвета и култура. Тези от вас, които не бяха, за съжаление, не бяха, могат да видят все пак нещо от сайта на църквата, там е качен този материал на 24 май до сряда. Следващия ден обаче празнуваме Възнесение, християнска свято, кажем. 40 дена след своето Възкресение, Исус води учениците си на едно място близо до Витания и се възнася на небето върху облак, както беше в Стария Завет, символ на Божието присъствие. И сякаш Бог идва, за да го поеме, за да го вземе от дома. Учениците не вярват, но учителите и се налага ангели да ни обясняват какво се случва. Възнесението представлява завръщането на нашия Спасител на мястото, където винаги е бил. Само че нещо уникално. Той се завръща на дясната страна на Бога, но вече с човешката си същност. Възнесението дава увереност на християните, че Исус се въздига на небето като победител на враговете си. И Той целува. За тези, които изпитват трудности, затруднения, гонения, притеснения заради вярата си, за всички, които имат болки и проблеми в този свят, ние знаем, че Господ целува, че Той е от ясната страна. Нека да продължим да го хвалим с 350-та песен, която ще бъде на екрана. От една мъничка искра, буен огън от пламва. Става дума за Божията любов, която ни обръща всеки ден. Да му благодарим и да поправим тази песен. Oh,
тези последни думи да станат факт в живота на тези, които са ги приели. Ще прочита стихове от книгата Исус на Вин, 22-та глава. 9, 10, 26 до 29 и 34. Нека да се справим с това. И така Рувиновите синове, Гадовите синове, половината от Манасиевото племе се отдели от израелтяните от Сило, което е в Ханаанската земя, и тръгнаха, за да отидат в Галатската земя, земята, където беше тяхно притежание, придобито според Господното слово чрез Моисей. И когато дойдоха в Йорданската околност, която е в Ханаанската земя, Рувиновите синове, Гадовите синове, половината от Манасиевото племе издигнаха там жертвени при Йордан, жертвени с внушителни размери. Затова си казахме, нека се вземем да издигнем там алтар, не за все изгаряне, нито за жертва, а за да бъде свидетелство между нас и вас и между поколенията ни след нас, че ние имаме право да извършваме пред Господа служение на Него с изгарените си, с жертвите си, с мирните си приноси, за да не могат утре вашите синове да кажат на нашите, вие нямате дял в Господа. Затова си казахме, ако се случи утре да говорят така на нас или на потомците ни, тогава ще отговорим. Вижте подобието на Господния жертвеник, който бащите ни стигнаха не за си изгаряне, нито за жертва, а за да бъде свидетелство между вас и нас. Господ да не дава да отстъпим ние от него и да престанем да го следваме днес, като издигаме друг жертвеник за си изгаряне, за принос и за жертва, освен оптаря на Господа нашия Бог, който е пред скинията. А Рувиновите синове и Гадовите синове ги нарекоха оптаря така. Това е свидетелство помежду ни, че Йехова е Бог. Амин. И Бог да благослови своето слово, което се намира в Стария Завет, но има сериозно приложение за всеки един от нас днес. Господи, и днес сме дошли в Твоето присъствие с една вътрешна увереност, че Ти отдавна ни чакаш тук. Че Ти отдавна погнеш да ни видиш, когато сме заедно в събранието на светиите. Когато сме повече от двама или трима. Прости ни, когато през изминалите дни не сме чувствали тази близост и не сме постоянствали в тихата молитва. Прости ни, че суетата на този свят така ни завладява, че се чувстваме освободени и сега искаме Твоята прошка за всичко, което е неотделя от Тебе, за всичко, което светът прави така, че да бъдем изцапани, да бъдем омърсени. Моля Те, очисти ни, чрез невидимото реално действие и присъствие на Святия Дух, моля Те, погледни в сърцата ни и възобнови купнежа ни, желанието ни, нуждата да бъдеш вътре в нас с цялата си пълнота, с цялата сила и благодат. Благодарим Ти за кръста, който има свидетелство за Твоята изкупителна мощ и за Твоята изкупителна сила, показана преди векове. Но днес има своето реално изпълнение за това, че Ти ни чакаш, за това, че си направил всичко възможно. Дал си ни средства на благодата, които са пред нас тази сутрин и които искаме да участваме, да бъдем причастни на Твоята смърт на кръста, защото знаем цената, с която Ти си ни изкупил и си направил възможно приближаването ни към Тебе. Благодарим Ти за това и Те молим, дай ни радост, освен трепета и освен страхопочитанието, което дължим, дай ни радост да можем да изпитаме
онази увереност в спасението, което ни кара да продължим напред, да бъдем Твои свидетели. Благодарим Ти за всичко, което ми даваш и което имаме в Тебе. И сега се молим с думите, които си начал да казваме заедно. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
ще бъде изненадан, че отново поглеждаме назад към книгите на Стария Завет. Знаем, че Божието Слово е едно цяло. И във всяко място, всяка страница виждаме като тънка нишка благовестието за Исус Христос. Как ще го видим днес? Ще видим. Книгата Исус Навин описва навлизането на Израел в обещаната земя след 40 годишно странстване, а на преминаване през пустинята. Водач вече не е Мусей, а Исус Навин. Тази книга Исус Навин има особено практично приложение за вярващия днес. Защото тази обещана земя, това се говори в книгата, е място, което трябва да се завладее. Място, където има сблъсък и победа. Всяко едно благословение е като дар на благодат от Бога. Така че обещаната земя представлява място тук, на което са поставени вярващите тук. И книгата Исус Навин малко или много съответства на посланието към ефесяните, където виждаме, че вярващият бива благословен със всяко духовно благословение. Практическото притежание и преживяване на тези духовни благословения са основани на конфликт и на победа. Никога не могат да бъдат придобити тези благословения чрез усилията на плътта, а само чрез силата на Святия Дух в нашия живот. И книгата Исус Навин е примерът, описва начинът, по който вярващият може да получи това, което Бог му дава. Книгата Исус Навин съдържа три главни момента. Влизане в земята, завладяване, поделяне и призив за пасене на завета с Господа. Когато земята вече е завладяна и поделена между израелите племена, тогава четем, че се раздаря един конфликт. Вътрешен конфликт. Двете и половина племена, които трябва да вземат избраната от тях територия на изток от Йордан, така наречената Трансиордания, на едно определено място на западния бряг, обаче, преди да преминат реката Йордан, на едно определено място, изграждат един олтар, който се превръща в една гореща точка. На път е да се разруши много постигнатото до момента. Девете и половина племена се събират срещу тях, смятайки, че те извършват нещо нередно, някакво кощунство пред Бога. Откъде идва това недоразумение? Олтарът, който те издигат, наистина е с внушителни размери. Но не е предназначен за жертви и се изгаряне. Това има друга цел. Каква е тя? Ще видим след това. След това, след едно обяснение, нещата като че ли се успокояват и възрастният Исус Навин сключва завет с народа, като дава личен пример на останалите с думите «Аз и моят дом ще служим на Господа». Изберете днес кого искате да следвате. Това е призивът и предизвикателството на Исус Навин на нас. Но, скъпи приятели, брати и сестри, идеята за моята тема днес е провокирана от този олтар, който част от племената издигат. Използвам тази древна случка, за да посоча някои важни, но заветни истини за църквата и за всеки от нас лично и по-отделно. Първо, четем, че това не е олтар за жертви. Това се казва в 26 стих. И после се повтаря отново в 34. И това ни изненадва, тъй като се явява единствен по рода си олтар. Какъв смисъл има да се изгражда олтар, ако на него няма да се поставя жертва според изискването на Мойсеевия закон? Другата дума за олтар е жертвеник. Самото име подсказва какво се прави на този олтар, нали? В Второзаконие 12 глава 37 стих се казва: и да принашаш всеизгаряните си месото и кръвта върху олтара на Господа твой Бог. Знаете, че вътре в скинията се намира един меден олтар с жертвите и не трябва да се прави друг
И на друго място, това е законовото изискване и обяснява до някъде реакцията на 9,5 племена срещу издигането на този алтар. Много години по-късно, за да се покланя на сирийските богове, цар Ахаз ще направи копия на този алтар, който е в Дамаск, и ще го посвети за себе си. На Израел обаче е заповядано да унищожава всички други езически алтари. В Изход 34 глава 13 се казва: но жертвениците им да събориш, стълбовете им да струшиш и ашерите им да изсечеш. И така става ясно, че това е един безкръвен алтар. Какво друго би могло да бъде? Това не е алтар за кадене на тамян. Имаше един такъв кадилен алтар, който също трябваше да стои в скинията и никога извън нея. Ако жертвеният алтар символизира жертвата на Христос, Божия танец, то кадилният алтар символизира молитвата на светиите, молитвата, която свещеникът пренася на Бога за народа, и също красотата на Христос, неговото благоухание, символно, което е тази приятна миризма на тамяна, красотата на Христос, неговия характер, неговото съвършенство. Така че, приятели, този алтар, за който ние четем тук, на западния бряг на реката Йордан, не беше нито алтар за кръвни жертви, нито алтар за кадене. Какъв тогава беше той? Това, се казва в 27 и 34 стих, е алтар за свидетелство. И ровинците и гадците нарекоха алтара Ет, защото той е свидетелство помежду ни, че Йехова е Бог. Той е наречен еврейски Ет, което означава свидетел. Свидетел на връзката и взаимоотношението, в което те се намирали с Бога и с изкупения народ. Много години преди това, в същата тази галатска земя, един паметник беше издигнат като свидетелство между Яков и Лаван, неговия чичо. В Битие 31 глава четем за това. Тогава беше издигнат един паметник, който не беше символ на единство, но беше символ на предупреждение всеки да внимава, да не пристъпва към чуждата територия. За съжаление, по-късно историята показва, че израелтяните, живеещи в Трансиордания, стават предмет на постоянни вражески атаки и така се изкушават да се покланят на чужди божества. Накрая става така, че част от тази земя е завзета и малцината оцелели са били асимилирани в другите израелски племена. Но тогава този алтар е бил издигнат с намерението да послужи за свидетелство пред Господа, че Той е Бог и на двете части на Израел. И сега е нормално да се запитаме, когато слушаме тези неща, какво този алтар за свидетелство ни подсказва на нас днес, 33 века по-късно? Какво приложение има този алтар за свидетелство за Христовата църква днес? Не е лесно да отгадаме, че символът на кръста Христов, в голяма степен играе този алтар, ролята на този алтар в Стария Завет за свидетелство. Свидетелство, че на оригиналният голготски кръст, тире алтар, Божият свят, единороден син, пролека ръста си за греховете на човека. Свидетелство не само за тези 12 племена, а за всички племена и народи в цялата земя, че Йехова е Бог. Той е единственият спасител. Той е единственият, който разрешава конфликта между святият, справедлив Бог и грешния човек. Свидетелство, което и до днес стои. Но какво е моето и твоето свидетелство за Христос в този свят? Как аз и ти успяваме да бъдем един жив алтар за свидетелство в един почти физически свят? Нашето свидетелство за Христос се корени в две области обикновено – поведение и устна изповед. Първо е поведението ни,
след това подкрепата с и обяснението и задълбочаването в изповед на вяра. От това каква е нашата практика като християни, зависи успеха на нашата изповед. Едното не може без другото. Ако кажем, нека да говорят само делата, няма как да обясним на хората пътя за спасение, така както общото откровение чрез природата не може и не е достатъчно да обясни спасението без специалното откровение на Божието Слово, Библията. Добрите дела на един праведен живот може да заблудят вашия приятел, на когото вие се опитвате да повлияете. Може да заблудят, че сте много добър човек. Може да привлечете хората към вашия добър характер. Да дори да си помислят, че спасението е резултат от добрите дела, които вие вършите. С други думи, делата, непридружени от думи, имат потенциал да насочат хората към личността, към човека, към нас, вместо към Христос, и към делата, вместо към благодата. Затова е важно да бъдем винаги готови да даваме устна изповед на вяра, да отговаряме на всеки, който ни разпитва за нашата надежда и за нашата вяра. Делата потвърждават, а думите говорят за основата, за смисъл. Надеждата трябва да следва от живота ни и от думите. Трябва да сме подготвени да отговаряме. Ако очаквам да вали, както тези дни до тук ни дойде, ако очаквам да вали според прогнозите, аз трябва да се взема чадър. Ако очаквам някой, ако аз искам да бъда свидетел и очаквам някой да ме запита, аз трябва да бъда готов. И освен това, трябва да бъда аз да предизвикам разговор. Ако се хваля с чудесната си жена, или с снахата, или с внучето, трябва да има техни снимки, за да ги покажа на тези, които ще искат нещо повече да научат, когато аз се хваля с тях. Така ли? Готови ли сме да покажем нещо повече, освен нашите добри дела? Олтар за свидетелство. Ние сме този олтар. На трето място, това е олтар с внушителни размери, се казва в 10-я стих. В една друга версия на Библията се казва, че това беше олтар забележително голям. Това означава, че този олтар се е виждал на много голямо разстояние. Наистина е бил внушителен. Някои археолози считат, че днес са намерили едно такова място на западния брег на Йордан, именно същият олтар. Дали е така, не знае. Но са на мен един много голям олтар. Този олтар е бил един вид макет на жертвения олтар, само че с огромни размери. И това е интересно, защото обикновено макетите се правят в умален размер на от оригинала. А тук имаме обратното. Олтара за свидетелство е забележително голям. Тези характеристики на този олтар ни подсказват колко е важно нашето свидетелство за Господа, и то трябва да бъде изявено силно и публично. Колко е важно да направим всичко по силите си, Господ Исус Христос да бъде показан, името Христово да бъде издигнато в този свят. Колко е важно да убедим нашите общи усилия като църква, да посочим Библията като най-важен писмен документ за лично и народно духовно възраждане. Това се опитахме да направим на 24 май. Какво празнуват хората? Те си казват, това е празник на писмеността. Но писмеността е само средство за нещо по-велико, нещо по-голямо. Нещо, за което хората отдадаха своя живот. Средство да опознаем по-добре и да разбираме по-добре писаното слово, което обновява сърцата и умовете ни. Та празникът на духовната просвета би следвало да бъде такъв един забележително голям олтар за свидетелство. И църквите в София трябва да вземат лука от църквите в Пловдив, защото на същия ден, на 24 май, всички църкви в Пловдив
включително и нашите няколко, които са в града и околностите, се обединиха и направиха една манифестация, показвайки силата на Божието Слово. Колко от нас са били средство, чрез което някой е дошъл до познание на Исус Христос? Наистина ли вярваме, че докато човек не се народи от Духа, той е осъден на вечна гибел? Страхувам се, че един ден, ако застанем и когато застанем пред Святия Бог, ние ще се засрамим за това, че сме мълчали или сме изпълнили Великото поръчение. Какво извинение ще имаме тогава за своето мълчание? Ако никога не сме си отваряли устата за Исус, ще бъдем виновни за греха на мълчанието. Четох за една истинска история. Една вечер дякон в една църква в Америка, по причина известна само на него, оставил на страна една визитна картичка, която му бе дадена да се смогва от приносителя на картичката да го посети и да се моли за него. Той не отишъл. Същата седмица президента Джон Кенеди бил убит. За ужас на същия този дякон, следващият вторник, когато отново преглеждал картичките, които са били оставени за посещение, името, изписано на тази, на една от изписаните картички, била Ли Харви Ослот, човекът за стрелян президент. Не искаме да се чувстваме в подобна ситуация, нали? Какво е моето и твоето свидетелство за Христос? Дали е като този заглушително голям удар? Разбира се, имаме класически извинения, като това е работа за проповедници, за дякони, но не и за мен. Аз съм обикновен мирянин. Или нямам дарбата да благовествам. Скъпи приятели, нека да се отричаме от Христос чрез подобни извинения и чрез мълчанието си. Какво предизвикателство е за младежите, които завършват училище тези дни? Какво още по-голямо предизвикателство е за абитуриентите, които завършват средното си образование, да бъдат свидетели в един свят, пълен с предизвикателства и конкуренция и грях, да празнуват абитуриентските си дни, вечери и същото да го направят подобаващо и достойно. Например, момчетата да останат без дама или момичетата без кавалер. Това най-малкото, разбира се. Нека да имат мъдростта и силата да останат верни на принципите на Божието Слово, въпреки всичко. На четвърто място, ултарът за свидетелство е ултар за единство. Ултар на единство. Когато останалите 9:30 племена чуват за издигането на ултара, те настръпват също тази идея, поради опасение, че ще се получи разделение. Истинският алтар се намира в скинията, която е в сила. Тъкмо, обратното обаче, това е идеята. Този алтар на свидетелство трябва да служи като залог за единство, залог за тяхната съобщност и съпричастие с останалите племена. И този алтар трябва да бъде символ на единството на избрани народ. Медният алтар в скинията, както посочихме, е бил символ на изкупителното дело на Христос и също така е било място на единство. Алтарът за свидетелството е място за единство. Аз мога да имам близко общение с всеки християнин, от която и да е църква, която издига Исус Христос като Господ. И в Евангелие от Йоанна 17 глава Исус се моли така, не само за тях се моли, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение. Защо? Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе. И така и те да бъдат в нас едно, за да повярва света, че ти си ме пратил. Онези, които са в Христос,
са органически свързани. Защото сме станали, заставали пред един алтар, който говори за жертвата на Христос. Може да сме разделени на изток или на запад от реката. Имаме това общо свидетелство в сърцата си за Христос, което ни обединява. Единството на Христовата църква може да се сравни с верига, хвърлена през реката Йордан. Или през която да е друга река. Виждаме веригата от двата бряга, на двата бряга, но средата тя може да е потоплена във водата и да не се вижда. Макар да не се вижда, тя не е прикъсната. Христовата църква има своето единство, макар да не виждаме единството в средата, много често. Но вярваме, че то съществува. Ние четем за църквата на Пенесятница, че беше единна. Четем в Откровение, че беше единна. Но какво се случва помежду това? Следващата неделя ние с Божията помощ ще говорим за събитията на деня на Пенесятница. Да работим за единството помежду ни. По важните въпроси на вярата и живота в Христос. Трапезата, която нашия Господ Исус Христос установи, е като един олтар за свидетелство, също така и място за единство, място за съобщност и съпричастие. Ние заедно сме причастни към смъртта на нашия Господ. Затова е наречено причастие. Трапезата са символите на хляба и виното е едно нагледно свидетелство за фундамента на нашата вяра. Свидетелство за важността на изповедта на нашата вяра. Свидетелство за непреходността и значението на Христовата смърт. Вие сигурно познавате хора, които са идвали тук в събранията, но постепенно са престанали. Първо са престанали да посещават библейските групи, после все по-рядко събранията, накрая изгубват упованието и живата връзка с Бога. Или може би не само, че познавате такива хора, но вие сте в подобно положение. И сте имали нерадостни дни, защото сте гледали назад към света и сега сте тук, за да преосмислите живота си и вярата си. И сигурно казвате, познавам някои, които никога не са напускали това събрание, но пък ги познавам като много добри лицемери. Възможно е някой да поддържа външна форма на благочестие, но да няма духовна сила. Но животът и силата на благочестието не биха могли да се поддържат дълго време без тяхната външна форма и изява. Ако примахнем средствата на благодата, които са пред нас, ние примахваме и самата благодат. Както олтарът на брега на Йордан да е външна форма на вярата, на част от племената, така и Господната трапеза е средство за придобиване на повече благодат. Да Бог да ни благослови. Амин. Да преосмислим нашето живот. Какъв олтар сме? Какво свидетелство сме в този свят? Господи, молим Те да ни помогнеш да не само да преосмислим себе си, живота си, посвещението си, но да ни помогнеш да вземем волево решение, да Те следваме по-близо, да бъдем причастни с Твоето дело. Да имаме повече възможности и да използваме всяко дълго време да бъдем Твои свидетели. Дай ни този купеж, който е естествен за всеки, който има Твоя дух в сърцето си. Молим Те, благословени. Амин. И сега нашият хор ще изпее силата на кръста. Една нова песен от съвременния композитор и ръководител на творение Стюарт Пон.
макар и в така по-малък състав, силата на кръста е факт. И знам, че една част от нашите хористи в момента не са тук, са в Русия. Други са на друго място. Но пък виждам гости, са в Русия. Нали така? И пъркам. Добре, виждам други гости, които след малко ще ни представят едно служение. Преди това да кажем за богослуженията. Тази вечер от 18 часа е нашето второ богослужение, за което ще говорим нещо обратно. Не съвети на пастира към хората, а обратно. Съветите на християни, обикновени християни, към пастира, към проповедник. Иначе останалите служби са както бюлетина за месец май, седмицата, която следва. Утре ще има събрание на настоятелство по 19 часа. Вторник, четвъртък са библейските групи, в сряда събранието на сестрите от 16:30, молитвеното събрание от 18 часа. Ще ни говори Ангел Стоев. За първ път ще води молитвеното събрание. Програмата за следващия месец ще бъде представена следващата неделя. Вестник Сурмица може да намерите там назад книжарницата за общение и за сладки приказки, и за закупуване на определени неща, отворена след службата, както и библиотеката, надявам се. Така. Има тук абитуриенти, които, аз казах, че има 6 или 7 души абитуриенти, които са тук днес дошли. Нека да дойдат отпред, да ги видиме и да се помолим за тях. Може би тези, които с нощта не са имали абитуриентска вечер, и въпреки това са дошли. Знае за Иван, който вчера благословихме. Ето го тук. Вчера той имаше една кратка едно събиране в кафе книжарница, на което аз го поздрави специално от ваше име и му подарихме подарък. Сега ще подаря подаръците на останалите двама, които са тук. И те са... Но ние ти благодарим, че ти си ги призовал, че те познават. Ивана и сами, и Иван и другите, които в момента не са тук. С много любов ги представяме на твоето внимание. Молим те да ги благословиш. Ти знаеш, че всеки от тях усеща всички предизвикателства на този свят. Дай им
сила да устояват своята самоличност в Христа. Да се гордеят с това, че носят Твоето име. И да го изявяват, да бъдат отдаи на свидетелство, на Твоята любов и сила. Молим Те да възвиш тях и родителите и милите им, както и ние като цяла църква. Заради името Ти. Амин. Нека да вземем местата с още малко внимание. Радваме се, че между нас е, така да кажа, нашето момче е Ники, но все пак служи в църква Христопът, Бог да благослови неговото служение там, но той сега със съпругата си са дошли тук да ни представят едно друго служение. Училището, Петро Славейков, заповядай Ники и чакаме с внимание да чуем какво ще ни кажеш. Благодаря много. За мен е особено приятно да бъда сред вас тази сутрин и аз наистина се чувствам свойски. Спомням си като дете, може би 86-та или 7-та, когато попадах от църквата тук. Място, където ние се събирахме. Просто се чувствам, че това училище е подкрепено на камерата. Само да ви кажа, ще бъда тук със съпругата ми Дени. Може би да дадем брошури информация за училището. То се намира в квартал Княжево. И още сега през лятото има различни лагери и занимания за децата през юни и през юли. Така че дори да нямате нужда от училище за детето си, а просто някой да се грижи за него в добра среда през летните месеци, можете да заповядате. И да, просто на разположение сме. Добре дошли сте за повече информация или ако имате интерес, обърнете се към нас. Къде ще стоите, за да достъпа някъде? Може би навън, както ви вали. Да, по-добре. При щанда с вестерница може да ще стане. Добре. Благодарим ви, че дойдохте и Бог да благослови многостранното ти служение. Ние участвахме заедно с него и с нея и с много други и с брат Чавдар преди около 10 години, 9 години в един голям проект от Библейска лига, в който се включиха много християни, музиканти, певци и артисти. Мюзикълът Обещанието. И представя точно по това време, на 24-25 май. И го имаме на видео и си го гледаме време. Много ли? Благословено време беше. Сега ще пристъпим към втората част на нашето служение, служване на условната трапеза и нашето участие. Нека да проглотим сърцата си и да изпеем песен Разгласи Он Сион е без велика. Едно допълнение към словото и едно така напомнене за нуждата ни да бъдем вестители. Една стара песен, но важно като послание.